на толкова се изкупува, така че отчитаме и така нататък. Знаете, че тия хора работят от загуба. За да знае и потребител, не мисли, че това са карантутниците от данъците, защото като такива сме представени. По 1 милиард се дава, по 278 милиона животноста и така нататък. Сигурно тия пари, които са в екшън плана, те пак ще бъдат преписани за животновътство, разходите. С проби, за всичко, ще кажа, те се отделят, че как е бъл профилактиката, е преписан бюджета на фактически животновътство. Ето така беше. Така, като пряки ползи за животновъдите. Ние не виждаме в истия ползи. Нали, може би. Искаме точно и ясно. Затова направете една себестойност, консултирайте я и кажете на вашите ръководители да излезат и да кажат, за да се знае. Нали, за да обществото да знае нали, кои са фактически, кой какъв е в този сегмент и да знае, че има така по-работещи пчелички от църквата като животновъдите. По-голем принос към обществото, а не че са някакви получаващи европейски помощи, както го каза Мария Петрова. Иначе другото за ситуацията и анализа, друго, според мен, няма какво да коментираме. Въпросът е, трябва от тук нататък да са на база анализите, да направим нашите предпазни механизми и превентивна дейност, защото Божидар Иванов от Института за аграрна економика, той човек още преди 2 години, както стана и на конференцията в експоцентъра, 95% за наше съжаление от прогнозата стана едно към едно. Именно и за цени, и за трусове и така нататък. Нормално е, като има такива анализатори, хората да се интуват в труда на вярване. Поне Министерството вземете и ползвайте тези анализи и на база тези анализи набелезвайте превентивни мерки, за да не става катаклизъм. Според мен така е правилно. Иначе ще даваме залово парите чиновници от нашите данъци, по-добре да бъдат разпределени по по-правилен аспект. Без да се обиждат. Да предложа няколко решения за изказанията. Искам само да допълна за което каза господин Зоров, че в България гледаме на субсидиите и два дни, че обществото вече се дават с кофе. Тук излезе последни сами подготвил още материала. Последната информация за Румъния, анкета на тяхното население, 74% от населението на Румъния подкрепя своите земеделски производители и настоява не само да им се заплатят субсидиите, да им се дават още повече субсидии, за да могат да оцелеят. Нямам представа за България, какво показва анкетата, но сигурно няма да са 74%. Сега бих предложил на тези точки, които разгледахме и няколко решения. Първо да се приеме доклада. До 30 януари, второ решение, до 30 януари да се внесе предложение за провеждане втора среща на предводите, работна група, която да изготви някакъв проект и да го представи на управителния съвет, като дата, визия и така нататък. Следващото решение, което съм се записал, да изпратим писмо в този съвет на Action групата, да има представител на фермерите, да участват в тяхните месечни събирания. И четвъртото предложение е, за което предлагам Съюза да продължи участието си в организирането на тази академия, да разгласи на своите членове за този курс, който ще бъде проведен през месец март, и също така да разгласи на своите членове, които желаят да участват в специализацията, мога да кажа, организирана от Фондация за Америка, да си подадат документите, за да отидат там да постави понестава. Това са четвъртото предложение. Другите, за които господин Годоров каза за себестойности, не знам какви си други неща, които сме ги анализирали, сме ги изпратили и вече сме ги изпратили. Сега че трябва някой да не отговори. Да, не е необходимо според мен сега да ги изпращаме след турнето, което направихме. Там сме ги изпратили, смятайте, че
намирам за нужното и може би точка 5-та забравих към решенията, да продължи работата за активиране на нашата членска маса по региона. Не така е, господин Кръв. Остава. Да. Е, имаме напредък, разбира, при региона. Добре. Ами, ако имате някакви други предложения за решения, понеже тази година сме забелязали крайния конституционен въпрос за причини с 40%. И какво се получи? Крайните, които са конституционен контрол, ще вземат 100 евро, а другите, които не са конституционен контрол, ще вземат много повече. И това нещо, което трябва да се алармира или да се оставят тези животни, които са взимали тая година същите, за да може един град и сега да има за една година. Това е класификационна дейност, фенотипно и заобавяме с него. Моля, да, но ясно сте с трендовете за увеличаване на възможности по селекционна програма и да се работи по въпроса, че ще се взема някакви отношения. Какво ще ви сте съседни? И ние миналата година това, което говорихме, което направихме компромиса за включване на допълнителния раздел от това. Да, защо го моля? Защо го направим? Ние не е направено, но защото дори трябва да е направено, нали, за годината и още една година в 2017 ще има нов бюджет. Значи, така или иначе тази година първо трябва да наистина за животните по селекционна програма трябва да се вземе някакво решение. Това нещо ще се случва пак с заинтересованите страни. Няма да се вземе решение на сляпо. И второто трябва подготовката вече за след 2017. Тук имате много предпозиции за новите това са двете неща. Да, защото се отключава системата. Абсолютно съгласен, че може да се получи наистина огромен катаклизъм и то не може да се получи, ако не се вземе. И да се надяваме, че ще... Другия казус, който е една развъдна организация на някакви члена от Силен Сирогрев и мислям, че от Бургас, това е организацията, развъдната на Сирогрев, на Капява Кустрода. Отказа да води селекционна дейност и... Даже... до сега е работила тези? Да, до сега е работила. Причина? Причина на намаляване на животите, но по-голямата причина, че не са вземани семена материал от същата организация, която няма право да налагат. А то селекционната програма, която е защитена от Министерството или към инструкцията за работа, няма такова задължение към членовете да ползвам само с предложена от организацията семенен материал. Имате право да се плащате за неспазване на инструкцията или селекционната програма. Контролният орган, колкото знам, на организация е изпълнителната агенция по селекция и репродукция в животновъдство. Но пак седнете и си прочетете развъдната програма, седнете и си прочетете инструкцията, а ако има такива текста, те имат право да ги откажат. Няма такива текстове. Добре, не знам, не съм лично, не съм член на... Това е много разумов човек, който е номер 5 в цяла България. Това нещо трябва да бъде не Василко Николов, не вие, не министърката, ами не знам, министър-председателя трябва да го хвана това на Сербиево, да му напият ваша мара, защото той е председател на управителния съвет, Кемер е собственик на тая фирма, че да поставя на лице за подарен на семен материал и да го хванат, да го тикнат в затвора или къде ще го тикнат, няма представа, да стане ясно, че тия асоциации са създадени от кемерите и забявените господи. А той е престъпник и не знам кой аз сега за купут, аз сега се погубина, аз не само ще го забиде върша мърза. Той са други сигнали, не само сега. Не други сигнали, а това е, което е изтупване.
те минават и той издухва навсякъде, издухва даже и от членове на геномика. Да, обаче има много текстове за предприятия и документи, които могат да се тълкуват. Така за това казвам, прочетете си, имате право да се оплачете за... Не, че имаме право. Момент, пак правите като консултивния съвет на животновъдство. Оба се консултирате и не всяко. Момент, не дейте да прехвърляте проблема от Бога на глава на здравата. Значи, вие като Министерство на земеделието, отдел животновъдство, като ресорен заедно министър, който наблюдава този сектор. Значи, първото най-важно нещо, изпълнителната агенция по селекция и репродукция, контролира развъдната организация. Точно така, това казвам. Еми, дава сигналите, които се получават, трябва да се проверяват. А има ли? И трябва да се проверяват. Да, ние точно за това да получат. Има ли сигнал? Ти ти това, сега ще го върши. По Европейския съюз има се. Пусна. После спорява се, да, за да отговоря на да. И още... На кой да дам подяща? На него ли ще го правим? На него. Подяща? Да. Каже, когато си поискай да разведете книги, той каза, че не може да ги гради. Това не е писано правилно от министъра, така ли? Да. Да. Кога сте горе-долу това месец стало? Декември месец. Ето, празно си едно друго сега. Доста преди декември. Какво ли виж, ако се очепише? Да, ще го прочета, благодаря, ще го заведа още веднъж и със сигурност няма начин да не се отговори. Защото ни са преместихме другата асоциация, но не ни дава развъдна търпика и може да почне да бъде развъдна дейност. До къде се е стигнал? Един път отказа да води селекция на животите, този път да дава развъдните книги, за да продължи. И това не е писано. Не е писано, обаче по телефон. И той говорим за сериозни неща, за селекция и продукция, като вземите от парите и като ги водам и сега е развъдната дейност. Защото тези пари, които за които те боравят, те са практически ви, но тази държавна помощ тя е за фермери. А знаете ли какъв го направя? Значи не сключват договор. Договор за членство, а сключват договор за силикон. Разбирате ли за кой говоря? Договор за селекционна работа. Ами при това положение, държавен фонд земеделие трябва да плаща на фермера и фермера да го плаща. Защото ако той получи за цялата година, ако той реално му направи номера в началото на периода, той реално няма да му плаща. А така първи са прием, бързане, край. Какво се се контролира, ефективно се защото... Ако на него направи този номер, трябва да го съдите за отношение. Няма изнабление. Колеги, и аз искам да обсъдим да върши докато се е в по-широк мащаб, именно критериите, което е важно, критериите за новата някакво малко отношение към животните. Защото това, което говорихме преди години и половина за извънредната помощ, тогава да има лъжите, че извънредна национална помощ за малко отношение, какви да бъдат критериите? Единия критерий трябва да бъде фактически достатъчно, има площ 10 пъти, която е една записаната по направление на 44 на едно живот. Когато имаш по-голяма площ, това е един критерий и той трябва да е устойчивостен с пари, защото ти може да не си покрил всичките критерии, получаваш пари за тези, които си покрил като повече. Така е при птиците и при свинете. Втората е по-голямо време, което цели по-голям в самото помещение. Третото е повече необходимо да гарантираме малко количество вода. Третото е примерно допълнителна вентилация, дали ще е чрез фактически приготвителна вентилация, дали ще е чрез штори и така нататък. И следващото, което тогава се коментираше, когато допълнително се осигурява паша. Всичко това нещо като отделни фактически критерии
спестява и съответното фермер чека това, което той има, може и всичките, и получава средства. Смятате ли нещо допълнително необходимо към това нещо, което към тези критерии? Защото те сега ще имат върхи да върнат това обсъждано, като и човеки го не изговорят, това е да обсъждат. Един от критериите искат да имаш договор подписан за пасищно отделение, независимо от това, защото 19 лева не искат да не гръжвали писи, да се най може да направим. Значи това са много пари. В момента 17 лева са много пари. Да се обадим към Министерството на земеделието, все пак общините са на подчинение на Министерство съвет, ако трябва на по-високо ниво. Не може и света ще хвали писи на 17. Казва да, ако искам да ползвам, даде платих на среща в общинската сесия в Търговище. Общинския съвет си поставих въпроса. Та века, 17 лева няма кой да плати на местоземните, това е не си няма земите нищо. Но колеги ти казват така от общинския съвет, да съжава, някакво нормално, някакво съжава. Каза господине, няма да пасе и край, аз си задавам въпрос, аз как ги спасе, къде ги спасе, това ми какво ще е дете, ще е пикаш, Украина ще подаде, аз съм някакво ще е опасно. Но са много такива пари, които трябва да ми изследва на земеделието, да нашия съюз да направим едно други пари. Не е нормално, но това е писена сега прави са ами, проблема е точно в общинските съвети. Да, именно защото те са независим орган и определят цената, фактически, която те решат. И понеже ще взимате, те разсъждават, те ще взимат 30 лева, защото не платят 17,50 на общината. И Министерството на земеделието ние ще го напишем, а това е по-точно към сдружението на общините, защото фактически трябва да кажа, те трябва да го този въпрос да го решат. И това е на много места, има и по 25 лева, не само по 17. Ето сега, като ти крадяха тия пари за пари, сега по нашия пари трябва да ги наваксаме. Защото ние ще ги наваксаме, да и не знам. Повярвам, аз какво съм имал? Дала съм и от 17, 20 лева се не давали. Сега по момента аз ще давам 17,50, не е нормално. Не е нормално, ние сте хората, те така най-трудния всеки. Или изкарвали най-трудния прекрасно, те да забавят от нас една. Ние в обсъждането в Народното събрание на Комисията по земеделието бихме предложили максимална цена нали, да е 5 лева. Обаче тогава не колеги, знаете, че това няма ще бъде атакувано от Европейската комисия, като това не е държавна помощ. И заради това да е пазарно оценка. Да, ясно, на всички ми е ясно. Толките ли са пасищата, няма как да за всички фирми. Ти знаеш, ние, които имаме повече животни, как може да се дължи към толките ли за пасищата? Ама, Боря, значи, има не чу. Има пет фактически под схеми за подпомагане. Трябва да отделят 50 лева за осигуряване на необходима площ над допустима, над да минимално. Имаш 50 лева. Взимаш за достатъчно обем нали, да, и комфорт на живота е още 40. Взимаш за достатъчно осигурената вода за и така нататък 20 лева. За пащата взимаш 20. Нямаш го за паща, взимаш други. Нали, не всички ще отговарят на всичко. То, ясно е, другите пък, които ще ходят на паша, те пък нямат имат сигурно достатъчно на площ и така нататък. Нали, горе-долу това аспект, да осигуриш по-добри условия от заложените в наредба 44. Така и предпирате да присинете. Ако нещо друго се смяна, не се сещате, предният път беше предложено, не знам дали тогава влезе, примерно като под такъв критерий с нали, по-малко бъде, колко площа и така нататък, когато животните има нали, вътре допълнителни условия, като чешалки и така нататък, защото ти осигуряваш допълнителен комфорт. Да го предлагаме ли това нещо? Нали, тия не, не, програма доста. Нищо не е влезло. Програмата ще се прави на редбата и така нататък. Това, дето са го написали там за програмата, госпожо Марина, ще извинявате, че там ще ви прекъсна Мишо.
Въпросът говорим за критерите за хуманно отношение. Дали, поне ние това, което знаем и разговор с Цветан Петров, е, че те първо ще се прави наредбата и се определят критериите, а те не са вече дадено си зададени предварително в програма. Сега, има неща, които са преговаряни с програма, да, основно неща. Лош и така нататък. Да, примерно 10% от площта, която сега се прави на 44%. Да. Оттам ще има и наредба за прилагане на това нарушение, тя доста успешно ще трябва да се направи. Част от показателите може да успеят да се стигне до една, но има заложени неща. Има заложени, които са приети, които са на програмата. Ма ние не сме против, нали, че 10% на площта, ако има. Въпросът, защото ние обсъждахме и предния път преди години и половина, там ги бяхме написани, когато го са извънредната помощ тогава, са прави методика за извънредната помощ за хуманно отношение, с която трябваше да се дадат пари, а да се компенсират кредитите, които има да се изплащат, ако си спомняме. Тогава имаше площа, нали, но там са взели, те не са си измукали и спръстите някой, който е писал това. Имаше светлината, имаше обема, имаше вентилацията. Част от показателите, които бяха предложили, имаше и вентилация и обем, част от тях отпадната. Трябва сега да бръкна на тази, които са отпадали. Но въпроса могат да бъдат, защото разбрах от Цветан Димитров, че в наредбата ще бъдат доразширени, така че да... Наредба 44 ще се направят така, че за да може вие да се отпадали. Колеги, тук значи трябва да сме нитко много активни тук, защото да не приемат някакви глупости, после да се чудим. Ама голяма мъж. Наистина, тук има критерии, които спомена едно от изминали, че са повече, които са задължителни. За светлината, нали, за обема, нали, за естествена вентилация, вие имали допълнително, нали, това, което казах. Но да вземем, нали, това, което казах за храните, нали, за чешени, нали, трети, четвърти, пети, нали, измислици, които малки фирми няма да си ги позволят, нали, ме разбираш? Не по-големи фирми, може би си ги позволи. Излишно някакви допълнителни неща да се вкарат, да се измислят някакви глупости, които после реално няма да може да се изпълняват от голямата част от фермерите. Обаче има и нещо друго. Нали, с това, което се предлага като промяна на на 44, да не свалят много фактически критериите, едва ли се разползват всички, и тогава всичко става безмислено, като селекционната дейност и това се опоручи. Значи нашето предложение, че 44 да се прегледаме, не трябва да се пипа. Да не се пипа. Да. Не, ние пак казваме, че това не може да е помощ пак за всички на калпак, а за такива, които са осигурили условията и да бъдат компенсирани, помогнато да оцелят. Ако направим така, че за всичкото, дайте да служете му като млад живот. Значи има някакви нормални, както при овцете, квадратен метър и 1,5 метра на овца. Значи има ли над 1,5 повече от 10% взимам, при като няма, не взимам. Значи, както аз няма да изкарам и Николай на паша, това не значи, че ще направим, че ще кажем, че пашата е вътре у гора и... Ако не изкарате на паша, няма да вземе. Еми няма да ги вземе, нали това, ама от другия пък няма да вземе другото, нали и така. Да, за процента там. Лоша, обем и така нататък. Въпросът е, че да не правим пак глупостта, да направим така да принизим условието, за да стане за всички на кълпа. Както колегата казва с селекционната дейност. За част от животните самите директиви за хуманно отношение има заложени минимални параметри, така че няма мързане, но за част от животните няма и може да се мърза, факт е. Съжалявам, не съм като 44, нямам става какво съм сърце. То ние ще трябва да участвам, защото никой не е така на 44, да? Ето, виждате ли какво става? Тия дечи го изпълняват, не съм правил, заинтересовани са. Точно което казах. Значи правя порядно, защото който не знае какво прави. Колеги? А мисля, че приоритетите на работата тези за нас са по-същени. Не се занимава, тия като са продаде на опорки, какво ми реши много? Аз искам да вметна нещо от това. Не ми реши, Националният съюз на производителите, може би единствената браншова организация Животно на България, която присъства на всички наредби по всички мерки до момента. Вие сте били запознати по селската програма. Вие сте били запознати и сте получавали проекта на редбите по имейл. Всеки от вас, който има желание, върнал коментари, също смятам, че се случи с хуманно отношение. Просто бъдете наистина активни, за да може да защитим
правилно в сектора, ние трябва да получаваме коментари от вас, защото все пак всеки има различна визия. По мярка 4.1 доста голяма беше борбата, също беше в 4.2. Хуманно отношение, когато получите по имейла, вие имате един срок от може би една седмица да върнете коментари и съответно представителя, който е в групата, неговата работа вече е тези коментари да бъдат максимално отразени в наредбата. Също така ние сме присъствали във всички закони до момента, които са, се е работило. Имаме и някакво постижение, не само нашата организация, всички животни организации, които участваха. Това пример е с пасищата, защото това тази борба е много години назад. Референтната година, както знаете, 70% се въведе ограничение да се запази животните към референтната година и по този начин отпаднаха, ако не се лъжа, 50 хиляди животни отпаднаха от подпомагане, защото те са били ефективни. Също така, хуманно отношение, мярката, която как ще стартираше, видимо, това също беше жестока борба, защото тази мярка изобщо не беше предвидена за отваряне. А както видяхте, тази година вече предстои нямаме отваряне. Също и извънредното подпомагане, там борбата също беше подпомогната към Брюксел от други колеги. Малко или много нашите знамена се развяха, което беше уникално в столицата Брюксел, българските знамена се развяха, може би за първи път. Тоест, ние се стараем навсякъде, където има всяка възможност за подпомагане, ние да сме там, да се борим за сектора. Сега се промени в успех, но все пак Мишо Михайлов ще каже, също потвърди, че в Министерството на земеделието вижда в нас партньор, който по всяка възможен начин се бори за защити сектора. Доколко успяваме е друг въпрос. И това се лечи по парите, които влизат при вас, животновъдите. Също и с обличенията, които се получават. Трудно измъчено, но за миналото година ние имаме 4 или 5 победи, които са важни, за които колеги са борили години наред. И друго, което искам аз да вметна е на всеки възможен повод, аз го коментирам и колегите от управителния съвет, възползват се от тази мярка за създаване на организации на производители. Четири човека. Това е абсолютният минимум за създаване на организация на производители. В Германия беше даден коментар, че организацията беше от 20 000 човека, нещо такова. Във Франция. За да бъде признат. Да. В смисъл там има големи организации и фермерите работят. Възползвайте се, това е едно подпомагане, а и за мен е по-важното, че ако създадат няколко организации в България, ние ще можем да малко или много да получаваме информация за пазара на някакъв принцип да се събираме и да се опитаме да влияем на цените. Така че възползвайте се 4 човека. Не е страшно. Приоритет е животновъдството за подпомагане. Процесът по създаване на организация е абсолютно елементарен. В тази връзка аз мога да ви бъда полезен, защото съм минал този път, 3 години се борим с системата, защото реално началото беше борба. Нямаше организации, министерството не знаеше какво да прави и Държавен фонд земеделие. Ами експертите, които бяха обучени, бяха напуснали системата вече. Да, така че давайте, това е мярка 9, тази година ще се отвори. Септември. В Раковски има две организации на производители, колегите от Ермерско Мяко и колегите от Сурово Мяко. Имаме две организации, т.е. общината е почти обхваната от две организации на производители. Наистина, правете го това нещо, 4 човека се берете, се вземете едно подпомагане. От 100 000 евро на година 4 човека са по 50 000 евро. Да. Това най-малко ще стигна, другото е съберете се 4 човека, обвинете обществото. Да имат оборот, да. Това е максималното. Ако няма 8 човека да ги вземат тези пари. Съберете се, аз имам удоволствието да видя как фермерите през 3 години, защото обобщавам информацията на анкетни карти, по литри, по цена. Аз виждам в всеки момент тези фермери как се развиват. Направете го, това е нещо смислено. И като съберем 10 или 15 или 20 организации в България, седнем на една маса и да кажем, дай сега да имаме цените на мляко, защо са така, защо министерството позволява сухото мляко да влиза, да излиза, защо балното масло влиза, излиза. Това е някаква сила. Възползвайте се от това нещо, ние ще ви помолим по всяка възможен начин. Колеги, ако фактически имате някой нещо да предложи в точка разна, защото
другите точки, освен финансирането и бюджета, което после ще остава само ще бъде в управителния съвет, имате думата. Аз имам нещо. Да, може нещо. Може да повярвате. Министерството на здравеопазването, както в Германия, да се дадат субсидии на една крава, 10 декара или 1 хектар и да се дават повече субсидии. Германия да се учи от тези, а не са те напред, да не помагат. Нашата цел е, че отдоите както се може, ако вземем някой лев повече в полза, ще се развиваме по-добре, ще бъде конкурентен. Без паричието не може да нищо, няма развитие, нямаш проблем. Моята мисля беше прекрасна, аз лично с министър Танев разговарях и обещавах и към къде са парите на олигарствите, те 1 милиард ги спряха. Да не ги спряха всъщност, а те не са ги спряха. От тези пари трябва да се отделят пари за животновство, защото животновите сме ощетени тези парламент. Макар че има програми, има всички подразки, аз съм възползвах от тази програма, но въпреки всичко, защо да не вземем някой лев повече? Сега, примерно, давам пример. Моя колега до мен не те говоря, няма нито един декар земя. Хайде сега по тия зелени, там на дикарата за богове да сеят, но на всяка 200 декара те. Ама той е на 20 км от двора. Кажи ми колко пъти трябва да иди да го върне. Колко пъти трябва? Ако му да дадат твоя субсидия, той ще кае спокойно. Да, господине, ето давам ти земя, аз ще плащам 80 лева на декар. Окей, защото че е земя, колко пъти. Как сега колегарски земаха земята, държава, общинска, всичко? Министър Танев обяснява, казваше, който ще бъде държавна помощ. Е, колегата от Добрич говореше. Аз каза си отговорих, 4 години я работих, сега на търг даде 120 лева и ми взимаха сега. Заради и ни, че отговорите от нашето влияние тук на асоциацията, можем да се борим за тези неща. Всичко зависи от депутатите, заради пък ги избираме. Ще застанете на пари, ще кажете, господине, следващия мандат няма да бъдеш депутат от ГЕРБ, а ще бъдеш от някаква друга партия, ако ни помогне. И за така ще е. И това е много важно нещо. Важно е. И нали именно това е допълнителната мярка, като предлагаме и Министерството се оказа на комитета по наблюдение, че не е излъгал и не е изпратил именно площи, които са натурали от Соборска животинска дъл. Тогава заводи като агроекологично и както беше за сит бомбор до 35 лева ли беше, или адекватна сума, да определят и са дал допълнително на декар. И това тогава само ще може да се възползва от животновидите. Оказва се, че представител на Европейската комисия каза, че за първ път чува за това нещо, въобще нашето министерство не е изпращало. Че са ни лъгали до една година. Става въпрос за госпожо Марина, за площи, които се натуряват Соборска животинска тор, да бъде включена като подмярка в агроекология. Както са там. Това беше ваше предложение. И повече от година и половина го предлагам. И от вас по Грудев ми беше казано, че фактически комисията не е съгласна, защото така мярка не работила никъде, само в България и така нататък. И на последния комитет по наблюдение предложиха още по-скандална с пчели. Ако в този масив пасат пчели и арендатора е приел, че няма да използва забранени пестициди и така нататък, да получава 30 лева повече на декар земя. И аз му питах добре, както небето не съм виждал ограда за пчелите. Той е съседния, значи това е една кражба. Нали, пускаяха се с комитета по наблюдение и попитах това Билки представителя и там Генчев, този представител, мисля, викам, вие, щом това стоите и го разрешавате да се коментира и го приемате, тогава нашето предложение така, значи, викам, ние какво правим в този Европейски съюз с такива като вас. И той излезе и каза, даже имаме поручено пешово, шефа на фонд земеделие, и каза, извинявайте, господин Зоров, не искам да отговарям вътре, защото ще стане силен скандал. Ние за първи чувахме за това предложение. За нас, във вида, в който го изложихте, много приемливо, много положително и дори да не работи в друга страна, ние бихме го подкрепили. Само че трябва да дойде предложението от Министерството за земеделието на България. И Васко Грудев излезна после и каза, така и така, ние сега ще предложим и от новата година ще гледаме да го включим в нотификация. Дали ще стане? Това е резонно. А? Това е резонно. Виж, че е с командното пробиване. Европейската комисия като плашило на всякакви. Да.
Ема хубавото, че пък ние, нали... Да, не и да плачи майката, да не плачи детето. Да, и примерно е, това е един компенсаторен механизъм, защото това ще стимулира фактически животновъдите да си свързват труда в погибите, да взимат допълнително пари, които да компенсира. Дали... И спрошват съответните срокове, обаче тук вече... И разбира се, а иначе и това наистина е агроекологична мярка, която болзата за природата може би е най-големата от всичките, аз ги познавам мярки, защото няма да замърсява да стоят някъде на пук, няма ги свърлят в реката. Ще спестяват изкуствените трогове, което няма да има допълнителни емисии и после животните ще едат фураж, който не е с изкуствена дори и така нататък, и оттам мляко, ако една държава мисли за своите потребители и за своето население, обичайно да се замисли на едно такова предложение. Ма явно конюнктурното като гъски, патици и така нататък и вечери. Същевременно правихме едно предложение. Ако ще спомнеш, направихме предложение първо. През това е програмен период, субсидиите да се дават на произведението, за да има продукция. От начало се съгласиха с нас, сега мълчат. Значи предложение ми, че субсидиите се дават на произведението. Другото, което беше, колко пъти поставяхме въпроса с тази референтна дата? Еми имаме хора, които... 2009, където е за това, че са имали живота, сега няма. Добре, направихме компромис 70%. Защо хора, които са разширили стандарта си, 2009, примерно, имало 100, сега има 300, но не за 300? Защо? Еми, защото от нас не сме... Защото е необвързано с продукция. Добре, бе, защо, бе, защо? Не обвързано, той да са тая продукция, която е продължа къде е продукция, няма да са. Оле, ама не, но държа 3 години, когато си спомните за овцете. За овцете пробихме преди 4 години, го променихме и там беше към референтура. Сега, да. И беше 3 години, плащания, това е национално. Значи на държа едно тогава, имаше на държа 3 и на държа едно за овцета. Ние беше комбинирана. Ние даваме се да е от първата, от първия път. Да. И тогава ние на втората година казахме, че искаме промяна към датата на реално кандидатстване. Създавахме реална възможност. Това е проект на национално. Съвсем друго е законодателство. Проект на национално. Можем да варираме както с тези 70% варираме. Ма ние зададем един прост въпрос, зададем. Няма нещо невъзможно. Няма нещо невъзможно. Приоритет на приоритетите на всяко едно правителство на взели проблемни решения за разпределение на всякакви помощи, субсидии и така. Ще ви дам един конкретен пример. Сега правите едно за тези чуждестранни ще направите да получават помощ. Създаването на такива организации и групи производители в сектор и месо. Разбрах, че имате и членове производители на крави, на месодайни крави. Съответно, при нас са ние познаваме и те наречените групи производители на мляко. Какво да кажа? Предимствата на едно такова сдружение какви са? Ползите са и за самите производители, и за самия пазар, и имат и икономически ползи. Особено за правилното разпределение на тъй наречената добавена стойност в веригата на предлагане на такива продукти. Виждам, казвате, цената на млякото, на която изкупуват от вас като производител е една, преработвателя на несъответно продуктите на друга цена, потребителите ние купувачите са съвсем друга цена важна. Именно това обединение ще ви помогне вие да държите една определена цена, да си помогнете в по-високата реализация на тази ваша продукция. Съответно, вие можете и като такова
трябва да отговаря една група организация на мляко или една организация на производители на месо. За групата производители вече казах, 4 земеделски производители регистрирани по наредба номер 3 с такова производство. Изискваме, тъй като сме уеднаквили критериите за признаване с мярка 9 по програмата за развитие на селските райони, за да могат нашите признати групи и организации на производители да са бенефициенти по мярка, по отделните мерки от програмата за развитие на селските райони. Изискваме и друго условие за признаване на такава организация или група. За групите производители, които са 4 броя земеделски производители, оборот да докажа от преди признаване 25 000 лева. Ако правят организация на производители за месо, аз казвам нали, за месо, не само нали, за мляко, което на Марина ще ви каже, изискванията са за организация на производители на месо да са 6 броя земеделски производители, доход да докажат оборот преди признаване 50 000. Задължителен правен статус изискваме да са обединени по формата на ООД, на събирателно дружество или на кооперация, защото това е задължително условие да ви признаеме. Освен това, в устройствени дружествени договори на тези обединения, задължително изискваме да има права задължения на тези членове. Какви ли са правата и задълженията на членовете? Тези организации, тези групи, тези дружения могат да бъдат създавани с разнообразни цели. Не само с маркетингова цел, т.е. да събират продукцията, произведена от своите членове и да я реализират на пазара. Те могат да се създават и с цел да внедрят нови, някакви технологии на отглеждане. В случая тук говорим за мярка там здравословно, какво беше защото планно движение. Идаме и с такава цел да се съберете, за да покриете там необходимите критерии и мерки, за да можете да кандидатствате за такова подпомагане по тази мерка. Освен това, изискваме членството в една такава организация, минимален срок една година, като когато решите да напуснете, поне 6 месеца пред известие, тъй като ако е маркетингова тази организация, ви знаете, че не все пак това напущане ще се отрази върху оборота съответно на тази организация на производителите. По признатите на организации на производители и тези групи производители в случая на мляко, са бенефициенти по мярките 4.1, 4.2. Мярка 9, която казахме, мярка 9 е за административно укрепване на тази група или организация на производители. Там се дават средства, може да получите, вече казахме, до 100 000 евро на година, като естествено те 100 000 евро на година се определят като процент, 10% от оборота на тази организация или тази група. И това са само за административни разходи. Разходи по отношение, примерно, да си направите офис, да си назначите счетоводител, да организирате и да участвате в такива международни изложения, откритите да си правите, сайт да си направите, елементарни административни разходи с цел тази група и организация да почне от някъде, да се дават пари. Вече като такава призната и ако сте кандидатствали по мярка 9, отивайки кандидатствайте по останали мерки, примерно по 4, по мярка 4.1 за инвестиции, ще се дава възможност разходите, които се покриват по мярка 4.1 от европейската общност, фактически да възлизат на около 70% от направените инвестиционни разходи по проекта, който искате. Тоест, ако за всеки индивидуален бенефициент по 4.1, 50% от разходите се поемат от общността и 50% са собствени средства, като призната организация на производители или група производители ви се дават още 10%, т.е. 60% от разходите могат да се поемат.
лева от европейската, от европейската общност и само ваши 40% да са на групата или организация. Но ако едновременно кандидатствате е наречения интегриран проект по някакъв дневен и съответно нали, по 4.1 и се дава още 10%, т.е. вече може разходите, които се покриват от европейската общност, да станат 70%. С предимство са проектите на групите и на организациите на производителите по ветвите от програмата за развитие на селските райони. Ако те са в сектор на нали, тези проекти животновътство, нали, съответно отново се ползват с някакви бонуси. Ние сме отдела от Министерство на земеделието и храните, който съвместно с вашия съюз сме насреща и изготвили сме примерни образци на документи, примерни устройствени актове, които или дружествени договор, в които задължително изискваме тези правила и задължения, които не налагат. Вътрешни правилници имаме, които имаме, направили сме нещо от труда като насоки, да, по отношение как се кандидатства, какви документи, насреща сме по всяко време. Вече имаме резултатите до сега на МИР. Признавах се организации на производители в сектора от ВЕИ-зеленчуци, от 2015 година вече и в останали земеделски сектори. За 2015 година имаме една група призната за месо в Монтана. Яко група производители по 4.1 мярката е спечелила проект и изгражда обор за отглеждане на терена. Какво мога да кажа? Това, което като опит имаме от създаването до момента и работещи 12 групи производители на плодове и зеленчуци, трябва да ви кажа, че в момента до 2012 година са ги познаните 12 групи, от 2012 вече не се признава групи производители в сектор плодове и зеленчуци. Тези момента 12 групи изпълняват инвестиционни програми, като са инвестирали разходите, които са направили за инвестиции са земеделска техника, разширяват производството. Една такава организация на производители под домати, имаме тук в Шишманци, оброни, да, по принцип. Просто, когато тръгнете и цените, решите, най-добре трябва да тръгнете от идеята, защо трябва да го направим това нещо и има ли смисъл. Какво ще целиме в това? Трябва да се поставим ясно точно определени цели. Какво ще направим, ако се другото, което от опит така казваме и обръщаме внимание, ако решите какво възможение да правите, да подберете хората, с които желаете да се измените, да имате една помисляне, ако трябва, нали така. Долу горе производство на ниво еднакво някакво. Просто да си имате вътрешно някакво доверие помежду си и да знаете, че така работещи са тези организациите, тези групи и има ефект, доволни са членовете на тези организации. Аз тук искам да кажа, че когато са кандидатства за инвестиции на такива признати организации на производители и групи производители, а инвестицията е на организацията и на групата. Но организацията и групата, тя има за цел да подпомага било то технически, било то с някакви консултантски услуги и така нататък своите членове. Тоест тази инвестиция може да се предложи, да се ползва от един член от тази, който има най-голямата необходимост в случая или пък останалите всички членове да се възползват от тази инвестиция. Имаме и в наредите си, даже позволяваме, ако този член на договорто нали, е попаднала инвестицията и реши да напусне по-рано тази организация или група производители, при положение, че нали, не е изтекла за самоорганизационна стойност, да се плати нали, и тази инвестиция да остане за нея. Условията за признаване, да, за
приемане на тези проекти. А има ли проблем? Има ли ограничение да не са свързани директно? По отношение, когато се кандидатства за организация на производители или за група производители, която има намерение да кандидатства по мярка 9, тъй като там задължително по мярката, после по наредба, тяхното има такова изискване, да, изискваме такава декларация, нали, за. Не, това са декларация за малките и средни предприятия. Но нямаме забрана в член на организацията на производителите да бъде баща, майка, син и така нататък, стигат те да са отделни земеделски производители, регистрирани с отделно площи, кой живот и така нататък. Добре.